Ето, гледай. Добре. Ето спря музиката. После той ще го кътнеш, като го такаваш. Не факче. Нямаш нищо. Така, добре дошли... Да почнем от начало. Не, давай. Добре. Здравейте и добре дошли в едно ново видео, където днес и за първи път ще играем Майнкрафт и ще правя видеа в YouTube с вас. Надявам се да оценявате труда ми. Аз не се надявам, но както вие решите. Така, сега нека почваме. Сега да създадем нов свят. Чакаме. Така, оцеляване със сигурност, трудност със сигурност нормално. И да, създаване на нов свят. Всяко настъпва момента, в който ще видим моята професионална игра. Само да се заредите. Хайде, защо зарежда толкова бавно? Извинете, че бавя хора, просто така Wi-Fi не е хубав. Ей, сега ще стане. Ей, сегичка. Добре, 5 ръцения напълно ставаш. Почне с най-базовите инструменти, преди да стане нощ. Хора, тъкмо като спре... Тъкмо видях портал. Нека да отидем да видим. Надяваме се да има нещо хубаво вътре. Защото ако няма... Добре, тук няма кой знае какво, но следващия път може да имаме и късмет. Так му намерихме и храна. Ние сме късметли. Камък не е също. Така че, може би добре ще се пооцеляваме тук.
Добре, колко кожа ми даде? На кожа. О, тъкмо също намерихме и мед, който също ще ми е полезен. За след това е достатъчно камък. После ярен, ако намерим, то аз имам сега един огън, който направим. Нека го направим на кюлчета. Сега се правиш. И сега може би да си направим и един щит, той е един от най-полезните атеми в играта. Сега се поразходим малко и да видим дали ще имаме късмет, ще имаме. Имаме храна. Като стана дома, може и малко рибка. Тя пък тя. Колко са стартили. Може би друга храна ще си намерим, сега пък кой знае. Намерим си там, където има растения.
става нищо интересно. Извинете за това. Просто аз съм по-интереста. Да ме нападнеш. И сега ще скрием тази дупка. Когато реша, че вече... няма да се крием. Сега продължим с спомена най-гадните мобове. Ако са се спомнали, доста не. Не, всъщност ще скачим на едно дърво. Нещо светло виждам. Добре, всъщност сега ще играем, за да не ви е толкова скучно. Ако умре, не ми се сърдите. Ако умра, не ми се сърдите. По-скоро. Идват за грешките, аз за първи път правя в YouTube. Само описвам. Много зомби ми нападна, това ще е интересно. Ето ачивмент ловец на чудовища. Опа!
горе Федър. Мислех, че дадете нещо друго, но само Федър. И сега има някаква пещера. Айран! Тъкмо когато нахвана едно отчаяние, че няма да намеря айран и намерих айран. Само да... добре, не отдайма. Ако барикадирам, ще съм напълно в безопасност. Само да имам с какво да я барикадирам, да е трудно. Само долу да няма крипъри. Точно има крипъри, през защо обаче да не са докопани тук. Къде е другия аранор? Да. Сега единствено остана да се направя печка. Сега тази пеш пъхнала това, да се пече този айрон. Тук нещо също да ми... О, още айрон! Не съм го забелязал. Добре. Чакай. Пет и 6. Добре тебе. Чудесно, тъкмо става ден. Това е много добре. Още ще има мобове, обаче не почна да става ден. Но мисля, че видеото ще приключим скоро видеото. Ако някой... То принципно ще може да гледате колкото искате, но ако искате да е сега, трябва да го гледате сега. Отива. Че? Калцит? Ще да видим какво стана хоста. Не, то не стана нищо, някаква рецепта, но с него да се прави. Не. Се прави по-скоро. Добре, може да ни трябва всъщност. За строителни блокчета. Извинявайте, че съм толкова мълчалив. Просто после за следващото видео ще се упражня репликата и всичко. Просто това не е първи клип.
Току-що намерихме равин. Ако паднем, ще умрем. По-добре просто да не се заближаваме до него, защото ще умрем. Не, ще умра. Как извинете за репликите, просто. Както казах, сега ще кажа за не знам кой път вече, но нов съм в това изкуство. Я ти да видиш още Iron. Това ще е много добре. Че доста Iron има. Добре, нека да го вземем. Че тук даже има Iron. Аз май ще имам за кирка и работи. Май доста хубаво ще са помпа с Iron. Че наистина бая доста Iron. Може би ще ни трябва школа, за да го опечем. Ще намерим всичко. Имаме дърво. Дихличето доста Iron. О, иди още! Доста хубаво. Около 16 Iron. Добре. Много добре, даже. Ще може да се направим ще може да се направя броня. Може да се направя броня. Сто скъпо, не го знам какво е изобщо даже. Не знам даже защо е тук. То ми е напълно безполезен, като няма никакъв по-малък материал от него. Не, той ще ми е полезен за да строя, но за други неща няма ми изобщо полезен. Iron ще може да се направим фул. Че даже инструменти ще можем да се направим чудесно. Само да намерим още школа, с който да го изпечем. Този Iron. Така може да потърсим за още. Ето още така ще потърсим. И че даже добре, много добре. Доста добре ще протекат нещата в следващия епизод. Да, вече няма повече така. Слушам за кирката. Имам някаква друга сега? Не. Добре, всяко ще оправя. Да, по-насно. Добре, чайте. Да си направим малко пръчки първо. След като инструментите, както знаете. Доста яка Iron ще има тук. Така, доста Iron, но доста Iron събрахме в момента. Ако и можеш да направиш главата ми, ще направи скадуш. Още такова. Пак ще направи скадуш.
Ами, И заспил тук. И нали помниш, ще го едитвахме? Аз ще знам. И заспил тук трила. добре, извинете. Просто нямам... Аз съм начинаеш за още не знам кой път го казвам. Ако някъде е скарал лоши оценки в училище, на всеки му се случва. Нали? Няма как, поне веднъж трябва. Добре, все тая. Не ми даде нищо, но ще ми даде, да. Като се направя ранкирка, ще ми даде, естествено. Аз никога при живота си не съм правил видео. Вие правили сте някога видео? Ако сте направили видео, пишете в коментарите и ще получите палче нагоре. Както вие ще ми дадете палчета нагоре. Бая хубав аран, бая доста аран събрахме. Може би. Даже може да се направи 2 флаймана. Че даже повече от 2, колко 59 аран. Много добре. Следващия епизод ще си направим брони и други работи. Ще си направя брони и други работи. И може би даже ще ида в пещерите да търся диаманти. Злато за какво ме да търся, като е най-гадното. Но като вземем този кол, мисля, че вече трябва да приключваме видеото. Батерия. Така че... просто това мисля, че ще е... Не. Аз спазвам думата. Още кол! Добре. Сега... Хора, мисля, че това ще е края на този епизод. Но ако искате, оставете... Извинете, че забравих. Казах, че съм нов в това. Не ме обвинявайте. Оставете за следващото видео, което няма да го правя днес, но... Ясно знам, че не съм да кажа кога ще го правя. Но как ще го правя, после ще ви излезе това видео. Чекай. Добре, това вече ще приключвам видеото. Едно да ви е харесал и ако искате да се абонирате, просто натискате камбаната за чана, натискате бутона абонирай се, камбанката за известие, за да известие, когато правим нови видеа. Естествено ви казах, не много ви казвам всъщност. Но да, това ще е на това видео, да ви е харесало. И както абонирайте се и ударете камбаната за известие, когато правя видеа. Чао и до нови срещи!